Така, хора. Не знам какво правя. Има съдети, моля ви са. Кат Марио, да започваме. Ох, малко ме е страх, честно казано. Защото знам, че много речко и това... О, не. Тъй, о, ох, защо? Не знам защо играта лагва. Надявам се на... Какво? Ти трябва ли да се взима? Няма го взимам всъщност. Because I'm a smart... О, фок, бро! Тей... О, фак, какво беше това, бе? Тей, о... Сериозно, играта е толкова трудно, пък имам само 3 живота. Вие добре ли сте? Игра, what the fuck, бе? Не! Супер. Така... Не! Йо! Тей... О, шит, сън! Това не го уча... The fuck, бе? Ми... Надявам се това да не е от уния игри, дето имаш безкрайни животи и те карат само да умираш и да рейджваш. Ай, стига бе, брат, what the fuck е това? Но, като пуснах играта, всъщност ми гръмнаха ушите. Паркур! Дори не го докоснах, what the fuck? О, това ще... Това е гадно. Какво? Минус един живот? А, може да има и нулев, верно. Аз забрах, че има и нулеви. Йо. Чакай бе, защо бе? Защо толкова високо скочих? Тъй, тук тебета помня. Каза е много датсто. Тъй, аре, махай се, махай се, махай се. Аре, викам да минем отгоре. Оу, тъф! Добре, не мога да косна. Какво е ти, бе? Минус 3, кога? А, да, началото ние игри. Гадните. Ай, стига, бе! Дори сиди на едно място. Задни импланти. Интересно. Not this time. Йо. Не. Какво? Жалко, че е само до минус 9, нали, котките имат 9 живота. Как? Добре бе, каквото и бе, веднага ли идваш? Какво да фък? Какъв си ти? Йо. Значи искам тебе, мога ли да те убия? Ах, мога. Какво е ти? А мога ли тези да ги труша? О, да, интересно. Тъй, какво има тук? Не мога да отида назад ли бе, какво? А, аз май се прецаках. О, не, всъщност не съм. Скачай, Марио, кат. Кат, Марио. Така. Про. О, колко пари. О, ес. Чек. Чекпоинт! Нига! Опа, тук си го спомням, гледах едно клипче. Не, не падай! Добре! О! Не! Йо! Айо! Не! Знаех си, че обърка се. Момент. Ду. О, про. Голямо про. Не! Браво бе, Марио, кат. Не! Айде, фики, помогни ми! Аз нямам финки, как да ти помогна? Фики! Не мога да... Фики, що не ми помогна? Аз като нямам финки и крака, къде да ти помогна? Ръце нямаш ли? Не. И че ти с какво ги биеш на лигата? С глава и уста играе. Како? Ми ти си било голямо пробе. И ми да. И не знам, що нямам финки.
Защото не си прав. Мохо-хо. Те. О, шит сън! Но, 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 Вики, я поиграй малко с оста. Да. Така, значи, туторо как да играете с оста. Натискате копчетата с зъби, вижте колко съм добър. Ох. Така, така идваме тук, удряме това, качваме се, вижте, вижте, така трябва да сте умни. Така, идвате тук, избягвате тия малките топчета. Чакате ги да дойдат тук. След това ги прескачате. Идвате тук, но не трябва да скачате. Слизате долу. Правите така. И... Не! Не, не продължавай! Кат! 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 Но как? Какво се случи тук? Не трябваш да взимаш флага, бе, Фики. Виж как го прави пълто. Еми, добре. Кънг! О, про, про. Ноп. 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 Моля ти се спри. Знам, че съм зле. Какво? Къде отидох аз, бе? Боже, игра. Понг. Ха-я. Но... Not this time, bitch. Така, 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 давайте. Тунг! Така, знам какво да направя този път. Аз съм сигурен, че не трябва да скачаме. Трябва да... Какво трябва да направим? Аха, това трябваше да изхвърчи. И... А, не, не, кат, не, не бе, не! Фак! Сетих се, трябва да прескоча целия флаг. Отгоре. Отгоре му трябва да мина. Ужас, ужас, хора, не знам. Отгоре трябва да мина. Не, can't touch this too. Айде, ходио! Така. Скочи! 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 Ту-ду-ду-ду-ду-ду! Не! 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 Не!